комбинацията между лодка и руско усукване се изпълнява последния начин. Задържаме 4 секунди. 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Като в изпълнението за начинаещи лодката изпълняваме с свити крака. 1, 2, 3, 4. А за руско усукване поставяме краката на пода, превеждаме торса назад и усукваме от тази позиция. 1, 2, 3, 4. Поставяме краката. 1, 2, 3, 4. Корем на преса лакът коляно изпълняваме като легнем по гръб.